Така, здравейте, днес ще играем World of Warcraft, в която ще дигаме моят герой, който е ето този. Надявам се да се вижда добре. Това е Лич Кинг. Снимах един клип, но не можах да го получа хубаво и сега снимам друг, дано той да се получи хубаво, защото бях отрязал половината на човека. Сега ще го видим. Да, трябва да се вижда добре. Имаме един приятел, нали? Мога да го инвайтнем. Ще му пишем, искаш ли да дигаме заедно. Сега снимам клип. Така, само да го инвайтна. И това, което съм правил, не ми е запаметено. Гледай, ако те ги не прибия... Той ще ме нападне и е тоя. И е той. Не. Така. Да се махнем така. Да направим ето така. Сега да политнем и да търсим ето още едно. Така. Да... Аз сега снимам като сега си играя като качеството си играе. Мога да не играя добре, мога да играя добре. Пък за виждането не знам дали ще вижда. Хайде да играем двама де. О, така ли? Аз ще ме кана той. А той къде се намира? Драгонбли. Аз ще му кажа. Аз ще му кажа на него, ще види той. Ще види той просто. Така. Ето тук. Този. Така. И аз ще трябва да бия с този хокей. Нямаш проблем. Нямаш проблем, батка. Ама, еларе. Вижте сега как ще се бия аз срещу по-голяма кръв с мене, който може да ме прибие. Така. Виждате как играя аз срещу по-голяма кръв от мен. Не играя добре, знам, но аз така си играя, в принцип. Така. Се превръщам в птица и почваме пак да търсим. Така минавам на този квест. Той не е труден, не е лесен, така. Тук ще изпълня само този, който е сигурно в този клип и може и още един. Ще го приключа, защото си имам работа. Така, болен съм. Ако се чува, че подсмърчам, да кажа, че съм болен. Така. И трябва да намерим още едно последничко. Ето го. Оф.
Аз играя с такива маги. Не. Няма да ме убиеш, няма да ме убиеш, няма да ме убиеш, няма да ме убиеш. Не. В никакъв случай той няма да ме убие, смешник. Смешник, долен на земя, умирай. Сега само правим така. И този квест е готов, можем да идем да го върнем. Ако ви е интересно как играя, пишете дали искате пак да снимам с този друид. На мен ми е интересно да играя и вие в същото време да ме гледате. А какъв е този квест ми е много интересно. Какъв е този квест? Който е 4 е там. Ма какво действа с този квест? Така, няма значение. Някакви трапове. Така. Трапове говоря така. Аха. Какво? Умряхме от тези трапове. Да видим сега. Докъде трябва? Гроба ми е там. Сега тук през кой минаваме? Аз не знам. Къде? Да, извинете, че се увлякох, но просто си дигам героя. Да. Ще пиша в гилдията или нещо. Ако го виждате. Но вие не мога да го видите, мисля, че. Тук е третия. Така, сега ще видим гробания, тук някъде. Тия трапове. Имаме квест итем за тях. Цепт, готово. Ха-ха-ха. Стол гоблин ще влезе, ще видите кой ще стане. Гледайте. Оп! Не и с мене. Искате ли да го бием това или? Искам да остави... Не знам какво е това сценария. Не знам. Готово. Така. Сега тук ще поставим още едно такова. Сега ще видите пак нещо ще стане с някакъв гоблин. Не ми е ясно той за какво влиза. Това е примамка ли? Какво е? Ще изпълня и толкова квести, ще приключа клипа. Само да го изпълним. Тук пак трябва да го направим това. Да видим пак какво ще стане. Така. Те се подвеждат, защото искат да го вземат сигурно. Не знам. Така. Сега да направим така. Някакъв андет сега пак. Сега ще видите и с това става същото. Това, ако беше андет, ако не се лъжа, беше женски, да. Само изпълнявам това квест и приключвам клипа, както казах, защото с други не мога да се занимавам сега. Точно сега, защото имам работа.
Ако ме питате каква е тайна така. Готово. И сега това ще пак ще умре, знам. Драней! И какво е това? Де да знам? Не знам. Дай натам, че ме едни влизат, други излизат. И сега, след ето гоблин, приключваме квеста. И както казах, ще приключи и клипа. Само да го върна квеста. Така, сега ще идем да го върнем. И ще дигнем очевидно май 72 левел. Дано? Да, познах. Лад дишет. Някаква мечка ми даде. По 8к на час от скини. Така. И сега, както казах, това беше епизода от мен. Надявам се ви хареса. Коментирайте, оценявайте, дайте положителен вод и се абонирайте.